Госпожо Нинова, какво е вашето решение след заседанието на бюрото и групата? Оставате ли коалиция? Така. Познавате ми стила вече. Да. Първо. Стопираме всякакви преговори с Продължаваме промяната за съставяне на ново правителство. Защо? Решението да бъдат изгонени 70 дипломати от Русия е безпрецедентно в българската дипломатическа история. Това е на прага на скъсване на дипломатическите отношения. За нас то е абсолютно неприемливо. И по начина, по който е взето, и по съдържанието, което се съдържа в това решение. Второ, това решение е взето абсолютно еднолично от премиера Кирил Петков. Всеки, който твърди, че има решение на Министерски съвет, като например вице-президента Йотова, да го докаже и да извади такова решение. Ние, членовете на Министерски съвет от БСП за България, категорично заявяваме, че не е обсъждано и не е взимано такова решение в Министерски съвет. Трето. От много години Българската социалистическа партия се борим за правова държава, за сила на институциите и за върховенство на закона. Настояваме въпроса да отиде там, където му е мястото. Влизаме в момента в залата и искаме закрито заседание на Народното събрание и изслушване на шефа на ДАНС за доклада, който е изготвил и предоставил до този момент, може би единствено на господин Петков. Към президента се обръщаме да свика спешно консултативния съвет по национална сигурност. Изказването му от сутринта е изключително тревожно. Ако президента не знае, че има такъв доклад на ДАНС, то нещо категорично не е в ред в държавата. Държавната агенция национална сигурност, изготвяйки такива доклади, трябва да ги изпрати на президента, на председателя на Народното събрание, на премиера. Шефа на ДАНС се назначава от президента. Не може президента да не знае, ако има такава информация. По публичната информация, която и ние четем, тъй като не сме виждали този доклад, се касае за шпионаж, който засяга националната сигурност. Най-уместно е президента веднага да свика консултативен съвет по национална сигурност. Трето. Ли стана вече или четвърто? За пореден път премиера Кирил Петков взима еднолични решения по въпроси, които много сериозно засягат националната политика. И вътрешна, и външна. До сега проявявахме толерантност, проявявахме разбиране. В името на общата цел, която си бяхме поставили, да променим модела на управление на България до този момент. Но, тъй като това е поредното такова решение, ще се върнем на масата за разговори, ако Продължаваме промяната, предложат друг кандидат за министър-председател и Кирил Петков поеме отговорността за това си поведение до сега. Само това ли е условието? Асен Василев, бихте ли се съгласили? Госпожо Нинова, при Асен Василев. Всичко наред ли беше? Не, не сме се чували с нея, тя не е... А съда не трябваше ли да се произнесе преди? Да го кажете. Няма нищо.